Футболистите на Локо Мездра записаха убедителен успех при гостуването си на Балкан Белградчик. Железничарите изиграха най-добрия си матч от началото на пролета и разгромиха домакините с 5-1. Мездренци показаха игра от по-висока класа за северозападната В група и футболистите на Балкан не можеха да им противодействат по никакъв начин. Гостите на практика решиха матча само в рамките на 12 минути в средата на първото полувреме, когато отбелязаха 3 безответни гола. 21-та минута Страт Илиев центрира от фаул в наказателното поле, където защитника Николай Ковачев с глава се разписа за 0-1. 29-та минута Захари Младенов изведе Цветан Николов зад защитата на Балкан. Той преодоля вратаря и прати топката в опразнената мрежа за 0-2. Само 4 минути по-късно Георги Иванов пусна добър пас към Цветан Цветанов, който напредна отляво и простреля вратаря за 0-3. В началото на второто полувреме мезденци пропуснаха на 3 пъти да увеличат аванса си чрез Николов, Ковачев и Миков. 56-та минута на мача след грешка в защита на Локо, Николай Малджански от 10 метра намали резултата 1-3. 10 минути след това играч на Балкан удари без топка Георги Иванов и без гол от рефера Румен Христов. В следващата атака домакините пропуснаха да стигнат до гол, след като вратаря на Локо Асенов улови една върната топка и съдята отсъди непряк удар на линията на малкия пенал, който обаче футболистите на Балкан не успяха да вкарат. В 85-та минута най-добрия в матча Страт Илиев пробил дясно и сервира топката на Цветанов, който я прати в мрежата за 1-4. В последните секунди на продължението отново Страт Илиев от фал оформи крайния резултат 1-5. Във временото класиране в групата железничарите са на пето място с актив от 39 точки. Утре Локо Мездра ще изиграе отложения си двубой с отбора на Трявна. Срещата започва от 17 часа на градския стадион.